Здрасти хора, това е Пълнят Любов. Тук искам да покажа едно нещо, което направих на Майнкрафта. Пръсти ги сочим, преглед ужен, очен, кастинг, чудим се на кой задник да скочим. Ластик и шляпа този, който е най-сочен. Мистер Бомбастик, винаги наточен. Поздрави за готвача с филето във фурната. Здрасти, приятелю, добре дошъл в кухнята. Пълно е с педераси, аз пак станах мъж. Видя путка, викам дръжка, видя тука, викам къш. Понякога не мога да си изкажа мислите наведнъж. В главата ми е буря, направо вали дъжд. Слънчев бряг до златни пасъци, опъваме ластици. Сваляме фалшиви звезди с изкуствени блясъци. Още откак сме пише мета в махлата, има готвач. Можеш и да му звъниш от сутрин до здрач. Кукин, чикин, на кичен, че ми не спичам, тичам. Няма